Здравейте! Това е първият по рода си от мен епизод за Игри на волята. Едно мое любимо предаване, което мисля да се пробвам да коментирам и анализирам, най-вече защото аз съм, така да се каже, фен и защото ми е приятно да го следя, макар че последния сезон, например, не ми беше най-любим, но все пак следя нещата изкъсо. Така, започна сезон 5. Надяваме се, разбира се, да бъде повече от интересен и интригуващ. Ще направя един обзор на изминалата седмица, първата седмица на предаването. Мислех си първо да направя коментар за всеки от новите играчи по-отделно, но това първо ще отнеме много време и второ, в крайна сметка, те са наистина много, 32 човека, ако не се лъжа, така че по-скоро ще направя един анализ на цялостната ситуация, и наистина е рано да си правим някакви генерални изводи за някои от играчите. Поне моят опит от следене на такива предавания е такъв, че не може след 4-5 епизода да си вадим генерални изводи за всеки играч. В крайна сметка някои от тези хора не се разкриват веднага, така да го кажем най-общо. Започваме с племената амазонки, гладиатори, старейшини и изгубени. Интересен подход. На първо време е това, че така разделиха мъжете и жените. И разбира се, в началото имаше и племе на двойките, което слава богу се смеси с други играчи, иначе щеше да бъде наистина, според мен, малко странно като цяло. Аз не съм голям фен на тези двойки, но в случая, при положение, че половината от тях, тук може би е момента да кажа, че който не е гледал епизодите от първата седмица, най-вероятно ще научи спойлери, няма как. Слава богу ги разделиха и умешаха с една битка, която прати половината от тях като изгубени на отделен плаж. Това сме го виждали естествено с някои отделни играчи. Сега в случая просто са доста хора, макар че миналия сезон, ако не се лъжа, бяха пак по подобен начин бая хора. Но идеята ми беше, че е интересен на подхода да се разделят мъже и жени, макар че по-скоро това е минус според мен, защото очевидно е, че жените са по-слаби физически, сега за психически също има някакви колебания, дали ще могат да издържат на това, че още в първата седмица те са на дивата река. Естествено, че им е доста трудно, баланса между мъже и жени се губи така, макар че аз не съм фен на това разделение, което постоянно се налага от участници, за съжаление, до някъде от продукцията. В крайна сметка има много добри участници и от двата пола и във всяка игра може да спечели и мъж и жена, особено, разбира се, ако играта е много компонентна. Ясно е, че мъжете са по-силни физически, това няма какво да се обсъжда въобще. Но нека да обърнем внимание на племената по-отделно. Ще започнем с дамите. Там има доста силно изразени шампионки, жени, които са постигали успехи за България, спортистки най-вече. За съжаление, може би много от хората не ги познават, което наистина е жалко, че имаме такива постижения
в спорта, които не са широко известни. Но това е положението. Оряшкова е така интересен индивид. Силен играч, със силност беше избран за капитан още в първата седмица, което може би беше логично. Не ми се струва като най-силната от гледна точка на лидерство, на психика, макар че се опитва, но пък е наистина много силна физически и в игрите най-вероятно ще има предимство в това отношение. Видяхме и в капитанската битка, че тя се представи много добре срещу Дунев и Гатио. Станилска също ми се вижда така много силен играч. Между другото, трябва да си призная, че имам лек проблем с запомнянето на имената на всичките участнички. Естествено, просто толкова много хора влезнаха, че леко ги губя като имена и малко съм физиономист. Като физиономия естествено съм ги запомнил, но като имена все още ми е малко трудно. Ива, момичето, което е пловкинята, така също направи впечатление естествено, макар че тя според мен тук направи впечатление с държанието си на моменти, ми се стори така, всъщност тя ще е скрития лидер, но пък е интересно, че каза, че ще играе стратегически. Това е нещо, което аз адмирирам. И като фен на Survivor, по-скоро ми е интересно да видя тази част от нещата. В крайна сметка това не е Олимпиада. Интересно ще бъде и стратегическия момент, макар че естествено Игри на волята е много по-различно предано от Survivor от гледна точка на това, че физическата сила е много важна, но няма как да не е важна и стратегическата сила, социалната игра, защото това е предаване, в което има в крайна сметка съвет и номинации. А това означава, че ти няма как да игнорираш тази част от нещата и да се държиш като някакъв пълен непокист или да не те интересува това нещо, при положение, че това може да ти реши оставането в играта и за мен лично е много важно. Тази заявка на Ива ще я видим доколко ще се случи. Другия интересен персонаж е Виктория, която показа лабилна психика в началото, отиването на реката очевидно я разклати много сериозно, така изгледаше като лигла, мрънкеше, как ще издържа тук една нощ, о боже мили, това нещо сме го виждали между другото доста пъти назад в сезоните, не е нещо ново, не е нещо кой знае колко интересно, но на мен ми прави впечатление, че това нещо за сега след първия, втория ден изчезна, което пак не е нещо ново, т.е. по-скоро е някакъв каприз. Ще издържиш на реката. В крайна сметка, мисля, че след като са минали 4 сезона на това предаване, може би трябвало да имат представа участниците къде отиват и че има дива река. Да, и че да спът с спален чувал не е чак толкова страшно. И както виждаме, живи и здрави са, слава Богу. Така че нека да не прекаляваме чак толкова да не прекаляват по-скоро те с тези капризи. Естествено, че липсата на храна е огромен фактор. Видяхме в последния епизод, който беше в събота вечерта. Те успяха да си спечелят някакви салами. Там имаше една нова по рода си битка, в която FIFA, участник от предния сезон, победи едно момче, което се опитваше да влезе в пък следващия и така нататък. Интересен момент, но това са вече подробности. Но за жените ще бъде трудно, разбира се. Даже много трудно. До някакво сливане или разместване на пластовете, според мен те ще бъдат аутсайдерите и най-слабото племе.
Важно ще има поне да се е добре до стопанството, иначе ще бъде голям проблем наистина. Има и доста други интересни участнички там, но ще видим в процеса на предаването какво могат. Все още наистина е рано да се правят някакви генерални изводи за нещата, но пак казвам, като отбор ще им бъде доста трудно според мене. И това е един ход на продукцията, който малко ми е, не знам. Нали, също важи и за гладиаторите да направим един преход. Само мъже, окей, това по-скоро е плюс за тях. При жените това за мен по-скоро е проблем, тук по-скоро е плюс, но пак зависи от играта, особен е момента. Там са, нали, такива повечето са алфа машкари. Естествено има хора, които могат да решават пъзели, което в крайна сметка е ключов фактор. По-скоро те имат предимство от това разделение на половете. Ясно е, там по-изразените хора на първо време са Гатио, Николай, човек с най-големите крака в България, поне така казва той. Даниел, Цветелин, Радостин, който пък е много добър пловец и така нататък. Естествено няма как да не обърна внимание на алфа машкаря Гатио. Нищо против, макар че не мога да кажа, че не съм му най-голям фен, но тези мои лични пристрастия по-скоро няма да ги изтъквам в тези видеа. Виждали сме този тип персонажи много пъти в предните сезони. Например, Тошко, Генчо, според мен те са доста подобни, макар че естествено има и разлика. Гатио е интересен, честно казано. Той изглежда на първо време доста така, нали, доста праволинен в своите изказвания, виждания. Разправя, че игри на волята са казарма, което не е така, разбира се, даже хич. Интересно ми е дали какво ще бъде неговото отношение към стратегическата част на нещата. На мен ми се струва, че той не е чак толкова бос в тия неща, колкото изглежда на първо време. И че ще има интересни ходове от тази гледна точка. Естествено, имаше две момчета, Радостин и Иван Рълев, които по стечение на обстоятелствата попаднаха в отбора от втория ден, но от първия, нали, другите казаха, ама те са нови, един ден разлика хората. Мисля, това е супер смешно, но както и да е. Новите, нали, имат един ден по-малко. Боже мили. Но както и да е, те си знаят в крайна сметка, но според мен, ако тези две млади момчета продължават да показват добро представяне каквото до сега и спасението им от елиминационната битка и това, че единия е, нали, световен шампион по плуване в студени води, другия също за сега изглежда убедителен, не мисля, че ще бъдат номинирани всеки път, защото ще се усетят дори техните така наречени противници, че в крайна сметка, особено при този отбор на мъжете, при който игрите и физическото представяне е на първо място, ще се усетят, че да загубят такива играчи няма да е много окей. Като цяло ще бъде интересно, естествено, какво ще покажат мъжете. Ники беше човек, който влезна в конфликт с Радостин. Радостин му обясняваше как ще го бие на всички компоненти, което разбира се е пресилено най-вероятно. Но пък и Николай, не знам дали ще може да покаже нещо повече от чиста физическа сила. Наистина някои от мъжки отбор ми се виждат праволинейни за сега, но може да има и скрити лимонки. Пак казвам, интересно ще е там. Стратегическата част ще е много ключова. Как ще се случи? Между другото, ако не се лъжа,
Докато бяха на елиминационната битка Рълев и Радостин, Гатио, Ники, не знам кой, може би всъщност Даниел беше останал и още един от участниците. Обсъждаха, че не трябва да изпускат капитанството, защото може Рълев да се опита да вербува Цветелин, който също, нали, физически изглежда много силен. И тогава да стане много интересно, което показва, че те все пак не са толкова боси в тая материя и не смятат само на, нали, аз съм най-силния, аз съм най-големия герой, само така да ви играят и дано да е, че ще бъде със сигурност по-интересно, колкото все пак за Гатио исках да кажа, че той, нали, се самопоставя като лидер, казва: ти не изпълняваш команди, ти направиш еди какво си. Да, ама в това предаване никой не е длъжен да изпълнява командите на никой като цяло. Даже, да, разбира се, че има случаи, в които когато си капитан на игра или нещо такова, може би е по-добре да се слуша един човек, а не всеки да си казва различни неща и да стане хаос, но това ежедневно един човек да казва на всички какво да правят, не. Това просто няма как да стане, слава Богу, нали. Просто е много несериозно за мен да определя някой какво ще става непрекъснато. И така, за гладиаторите, естествено, че техният проблем според мен е, че просто наистина има много его и не знам дали ще могат да го превъзмогнат, т.е. при тях загубите ще са много тежки. Всяка загуба ще е удар по това невероятно его на 8 човека и ще бъде проблем. Ще бъде проблем, но пък дано да успеят да го превъзмогнат. Стигаме до старейшините, че времето напредна. Там е наистина, според мен, най-интересно като отбор, защото, разбира се, имаме и мъже, и жени. Да, нали, води се, че са по-възрастни, но все пак имаме и по-млади участници, като Момчил, Мастагарков, Тунио, който отпадна. Това, пак казвам, надявам се, който случайно гледа това видео, да е гледал и какво се е случило. Аз лично изключително адмирирам за сега играта на Виолета Стайкова. За мен до този момент тя е един от най-впечатляващите образи. Разбира се, Красимир Дунев също. Вали от другият така по-възрастен мъж, ако не бъркам, наистина пак казвам имената. Съжалявам, но мисля, че е Валио. Човек с големите мускули на 50 и на около... Не, също той няма 50. Мисля, че е на 48. Който влезна с дъщеря си също така. За Валио, като съм тръгнал все пак да си кажа за Валио. Валио наистина изглежда малко особен. Сега видяхме тук последния епизод, че той имал някаква контузия на ръката. Нали, почна, според мен, той играе тази игра, която играеха Братоев и други участници. Той иска да напусне, защото или не иска да се излага чисто физически, или е усетил, че тия неговите номера няма да минат. Той започна да играе една много грешна и трудна игра. Да се нагажда на всеки да говори някакви неща, това не е окей. Да, това е опит за социална стратегическа игра изцяло, но не е добре. Не се прави така, защото много бързо изгаряш. Дори в Игри на волята те усещат в Survivor, примерно, пък да не говорим. Не е окей това нещо и според мен той се усети, че не е окей, усети се, че го хванаха и сега може и да има наистина контузия човека, нали, падна там на
играта, която защитаваше Момчил, елиминационната, но за мен това с контузията ми се струва малко не точно така. В смисъл, може да има физически проблем, но според мен той просто усети, че и физически ще има големи затруднения, което е нормално, човека е възрастен. Все пак и усети, че неговата стратегия много бързо беше разкрита, което е логично. Пак казвам, не можеш по този начин да въртиш толкова много хора от третия ден. Няма как да стане. По-добре се фокусира върху по-малка част от участниците в племето. Или да, може да го направиш, ама трябва да си наистина някакъв страхотен майстор в тия неща. Той очевидно не е. Да кажа все пак и за отпадналия участник Тунио, мисля, че той направи някакви големи заявки, пак че ще бъде много силен така, в стратегията, в пъзели. Оказва се, че не е точно така и на него просто не му се получи нещо, увъртя се, оплете се. Наистина беше много убедителен, че иска да го направи този пъзел, който в крайна сметка той заради това отпадна. И заради това, че явно не е достатъчно добър в игрите. Да, можеш да сбъркаш пъзел, дори да си голям специалист това, но той наистина не може да имаш такова огромно предимство. Сигурно от 10-15 минути поне е било в живо време, ако не и повече, и той накрая беше наредил 2 части или 3 части. Всички Виолета няколко пъти му казваше нареди първо думата, не, няма. Еми човек, не е сериозно наистина. На елиминационната битка го видяхме, че просто беше пократителен. Не става така. Момчил е силен играч според мен. Ще видим, разбира се. Той също имаше големи заявки за пъзели. Държи се за сега, поне от това, което виждам, социално горе-долу окей, макар че Виолета казва, че той се държи на игрите доста егоцентрично, казва на всеки какво да прави, опитва се да се налага, което ние според мен не го виждаме за сега. Но това не значи, че не е така, защото има много неща, които не се виждат в крайна сметка. Ще видим докъде ще стигне момчето. Все още за мен е така леко прикрит като поведение изцяло. Може и да избухне по някое време, но като играч е силен. Така мисля. За Мастагарков нямам много какво да кажа. За Моника също не мисля, че са особено впечатляващи. За сега просто е рано наистина. И приключвам с племето с коментара за Дунев и Виолета. За мен те са двамата, които ще контролират нещата. Дунев показа страхотно представяне физически. Спечелването на капитанската битка беше наистина изумително, а той още от първата игра всъщност го показа. Човек на 50 години, но той е сребърен медалист на Олимпиада, помежду другото, което не е като да е така нищо. На 50 години изглежда в страхотна физическа форма, дано да няма контузии, само защото наистина някои от игрите са ми малко прекалени физически натоварвания. Дано всичко да е окей. Но изглежда много силен играч и мисли в играта, което е хубаво. Сподели на племето за това, което му е казал Валя, което наистина изглеждаше направо скандално. Валя му беше казал, преди да си легнат, утре като отидат Момчил и Тунио на елиминация, те двамата след това да решат кой ще е капитан. Първо, шансът да се върнат двамата не е 100%, както видяхме. Даже доста малък. И второ, такова нещо да се решава
от участници, двама, които са били номинирани, направо звучи между смешно и абсурдно, наистина. И слава Богу, че Дунев го сподели, т.е. той разбира, че това нещо е крайно несериозно и макар, че има добро отношение с Валю, той разбира, че трябва в тази игра в крайна сметка да се адаптира, защото това е едно от най-важните качества, освен, разбира се, това, че има страхотна физическа сила. Виолета ми направи изключително впечатление още от визитката. Това, че успява сама в Америка да постигне толкова много неща, не е за подценяване. Това е изключителен характер. Да, има хора, които са успяли по други начини, но според мен при нея не е така. Тя вижда много добре нещата. Сега това с момчил, според мен малко е в нейната глава, малко това на мене ми е too much. В смисъл, тя започне някакъв конфликт, който не е кефи това, че той се държи доминантно преди игрите. Да, може би, но според мен е леко пресилено. С Тунио тя имаше спорно, защото някой, така видях някакви коментари, че тя го е харесвала, пък после го е хейтвала. Не мисля, че е точно така. Тоест обратно, тя го е хейтвала, пък после го е подкрепяла. Очевидно тя просто много не харесва момчил, по някаква си нейна си причина, не знам. Но пък адмирирам, освен представянето и на териториалната битка, където в този пъзел гладиаторите бяха изгубили супер много време и бяха стигнали до никъде. Тя буквално за не знам колко 3 или 5 минути размести всичките части на този слайд пъзел, който е нещо класическо по принцип. Каза как трябва да се направи, тя знаеше как трябва да стане и го направи. Макар, че пак имаше някакви включвания от други участници. То така ли? То май не е така. Тя каза не, така е, така трябва да стане. И то стана супер бързо. За което Евал. След това знаеше и следващия пъзъл, на който Тунио се издъни. Поне знаеше как принципно трябва да се реди. 20 пъти му каза. Той каза не е така. Нали? И след това отпадна. Вижда така играчите, видя във Валио това нещо, което в последствие и другите участници почнаха да виждат, че той се опитва да играе една доста такава мръсничка игра. Усети го и ще бъде наистина интересно докъде кралицата ще стигне и по какъв начин. Нямам между другото никаква идея. Предни сезони се случило да имам някакви спойлери. Втори сезон знаех победителя няколко седмици преди края от човек, който познава един от участниците. Той знаех, че ще е Милен. И честно казано, по-скоро не искам да знам нищо. В пак трети сезон мисля, че стана публично, че Андрей Симеон са на финал пак няколко седмици преди края, или поне аз тогава бях разбрал. Отново не искам да знам, не искам, проверявал съм хора, нали, профилите им, кога са качвали, кога са спирали, но това вече те го знаят това нещо и се поддържат профилите от близки техни хора, така че според мен не го гледайте, а и предпочитам да не знам нищо, така че не знам нищо на този етап. За изгубените, там наистина какво да кажем, освен, че има, нали, някакъв конфликт с Васил, който е брата на Момчил, ако не се лъжа, да, май така беше, човека с брадата, Васил, Денислава, която пък е дъщеря на Виолета, нали, и Румен Радев, по-добрия Румен Радев, който също не се кефи на Васил, има там някакви конфликти, но според мен там в крайна сметка ще бъде най-важно игрите, кой ще ги спечели, макар че пак ще има гласуване най-вероятно за елиминиране на хората. Ясно е, че няма и 8-те човека да влезнат.
8 ли бяха всъщност, вече наистина се обърках с тези цифри, но да. Знаем, че ще влизат всяка седмица или нещо от този сорт. Човек, който спечели игра, ще влезне в отбора на своя роднина. За мен това като цяло е минус, т.е. щеше да е окей да влезне в някое племе, но при свой роднина задължително е минус. Виждали сме го и преди. Пак казвам, като човек, който е гледал и Survivor, там това нещо просто не знам дали може да се случи. Тоест то може да се случи, но това е проблем, защото и в Игри на волята е проблем. Да, в миналия сезон Алекс и Елица не можаха да останат заедно в крайна сметка повече от 1-2 дни, но ако бяха останали, според мен веднага ще ги номинират тях. Ясно е, че когато си двойка с някой, вие сте 2 гласа минимум и просто всички ще ви нарочат, така че според мен това ще бъде проблем. Но ще видим за напред, ще видим какво ще се случи в втората седмица и следващите, естествено. Ще видим и, разбира се, дали тук е интересен момент, че старейшините изгубиха Тунио по естествен път и ако изгубят Валю, не знам дали е Валентин или Валери, Валю с контузия, това ще бъде предпоставка най-вероятно за включване на някаква резерва, което също може да бъде естествено за значение за напред. И така, следва да разберем, следим нещата, ще бъде интересно. Успех!